Здравейте всички, аз съм Зарко The Magic. Това е следващото ми разбъркване. И то ще задържи най-горната карта, пак най-отгоре. Тук имам двойка с пътия. Взимам я. Разбърквам. Ето така. И най-отгоре е двойка с пътия. Така, как се прави това разбъркване? Много е лесно. Но честно ми казвам, доста хора ще заблуди. Ето го, бавно как се прави. Захващате с котрето показалеца, палеца и безимения и палеца картите. Може без котрето, както искате. И след което с палеца захващате ето така. А пък с останалите 4 пръста ето така. И просто придърпвате картите. Ето така. И после нормалното разбъркване. Ето пак ще го покажа. 4 пръста. Палеца. Палеца 4 пръста. Придърпвам. И разбърквам. Това беше разбъркването, което задържа най-горната карта. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се. И чао!